Аз обещах на децата, че ще ги направя и дракони. И те не ми вярват. Знаеш колко е лошо дете да не ти вярва? Само ти. Ела тук при мен, ти ще си първият дракон. Е, тук ела при мен, от тази страна застани. Е, тук застани, където ти посочвам. Благодаря. Ще си дракон. Стой там и мини малко назад. И вие минете назад. Пазете се. Назад минете, казах. Аз като обещая нещо не се шегувам. Това е много лоша черта. Шегата е много специфична. Дишаш, издиш ли пуша през носа? Това Таско може да го прави. Готов ли си да бъдеш дракон?